уважаеми зрители, в студиото на Рефреш за здраве е прекрасната Цвети Радойчева. Здравей, Цвети! Здравей, Силве! Здравейте и на всички уважаеми зрители. Надяваме се наистина да прекарате един позитивен ден заедно с нас. Позитивен, със сигурност, защото ние ще дадем така гласност на една много наболяла тема, каквато е домашното насилие. Но преди да преминем към нея, аз искам да върна нашите зрители към една друга наша среща с теб. Да. Ти не си за първи път в това студио. Така е. Ти си дълбоко свързана с темата здраве, тъй като ти имаш изключително здравословен начин на живот, за който ти си ни разказвала. Съумявам, доколкото мога, да се храня здравословно, да мисля здравословно, мислите ми да бъдат позитивни и да се отнасям с любов към всичко. Всъщност това е основното нещо, което ни води и което би ни направило наистина щастливи хора. Да се отнасяме с любов и да мислим позитивно. То там тръгва всичко. Точно и аз така. Също винаги всъщност каня хора като теб, които са артисти, които могат да предадат на зрителите това позитивното. Много често вие имате и начин да го предадете като послание, като А и Б, как се случва, как ти постигаш тази хармония. Ние сме го говорили това. Ти освен това обаче си и майка, ти си публична личност. Също се срещнахме и в една кампания «Успели българи дават личен пример», да. В която ти се срещаш с ти, така аз е. И други известни личности, така се срещаме е, да. В училище с децата и предаваме този опит. Да, за мен е голямо удоволствие и социална отговорност да бъда наистина съпричастна към всичко, което се случва с обществото. Тук е момента да благодаря на прекрасната Диана Николова Миланова, че ме покани да стана едно от лицата на кампанията «Успели българи дават личен пример». И вече за втора година имам удоволствието да се срещам с много ученици, да влизам в час заедно с много мои колеги, които така са израснали професионално, които са постигнали немалко в своята кариера, както и с теб, с такива позитивни личности, с които заедно наистина мотивираме учениците, даваме им хъс да творят, да се занимават с спорт, с изкуство и най-вече в никакъв случай да не изоставят образованието и да следват мечтите си, което е най-важното. Като им предаваме своя личен пример. Цвети, ти си много богата личност, много млада, а правиш толкова много неща. Благодаря ти, Силве. Включително възпитаваш прекрасно и своето малко детенце. Ами да, старая се. Разбира се, възпитанието е основно. Всъщност всичко се базира от семейството. То е основата. Постигането на едно позитивно гнездо, в което да отгледаш детето си и да му дадеш най-добрия възможно по своите критерии пример е нещото, което най-голямото богатство, което можеш да му дадеш за цял живот. Всъщност, давайки му любов, учийки го то да обича, то ще бъде един обичащ човек, който умее да дава любов и наистина да изпитва щастие от живота си. Виж колко естествено стигнахме до темата за домашното насилие. Да. Ти описа как трябва да изглежда едно истинско семейство. Така мисля. Едно семейство, което да даде на детето си толкова, че то да бъде щастливо и да търси щастието. Да, обаче има семейства, в които има насилие. Така е. Децата не са обгрижени с тази любов, за която ти говориш. Истината е, че децата идват тук при нас за един кратък период от време. Това е моето мнение. А от 15, около 15-20 години след това просто отлитат. И от нас зависи да им дадем наистина здрави криле, с които да могат да летят уверено в живота и да ги научим на любов, което е основното. Аз с много любов правя всичко. Възпитавам детето си, съумявам да го правя по възможно така интелигентен начин, да не я запрещавам, да й давам свобода на емоциите, свобода на мисленето, което сега се формира. Тя на колко е годинки? Тя е, сега ще направи 3 години края на август, но има изразен вкус, има изразено мнение по много въпроси. Защото знае я слушаш? Какво иска, знае какво иска. И съм на мнение, че децата идват тук не само ние да ги научим, но и основно те да ни научат много неща. И това е един съвместна работа, която би довела до едни много-много добри резултати.
резултати в бъдеще, именно да станем приятели с децата си. Това е нещото, което трябва да се умеем да сътворим. А така ще ги запазим винаги близо до сърцето си и близо до нас, независимо, че след години те ще отлитнат и ще се умеят с наша помощ да бъдат едни щастливи хора, които да градят едно здраво семейство, едни хубави взаимоотношения, които пък да предадат на своите деца и да бъдат така професионално щастливи, професионално реализирани личности. Всичко това е прекрасно, да. И от което ние, разбира се, научаваме, че ти живееш в тази хармония. Съумявам, да. Слава Богу. Но има наистина хора, които не живеят така. Да. Влезли са в едни вредни връзки. Да. Събрали са се помежду си и в крайна сметка продължават. Защо нашата следваща гостенка ще ни даде обяснение защо се случва така, но все пак ти си застанала за тази кауза, не на домашното насилие. Точно. Защо? Какво те провокира? Ти написа и песен и взе голямата награда с тази песен. Песен с кауза. Мисля, че всичко, което се прави от душа, от сърце, наистина добива и постига такива успешни резултати. Моето мнение е, че музиката трябва да бъде послание. Трябва да има възпитателен характер. Тя не трябва да бъде само за забавление, но и да носи послание, което да отключва емоции и мисли и наистина да дава стимул на много хора, които примерно са изпаднали в беда. Тя трябва да има релаксиращ момент. Тя трябва да има така не само възпитателен характер, но и емоционален характер. Да. Моята песен да изчезни. Емоции. Точно така. Да отключва емоции и да ги оставя така за дълго време в хората. Моята песен изчезни е по моя музика. Текстът е на великия Петър Москов, аранжиментът е на Алекс Нушев и наистина съм щастлива, че беше много подобаващо оценена на големия фестивал BG Music Festival, да, за 2019 година. Изпечели голямата награда в поп-музиката, всъщност за най-добро поп-парче на 2019. Честито, това е голямо признание. Благодаря ти. Щастлива съм, защото тази песен е много истинска. Песен, която излиза от душата, стига до хората, песен с послание, песен, която има чувство, емоция и която наистина запалва емоциите на хората. Това беше и признанието ѝ и всъщност тя получи много голяма любов от публиката и признанието на журито. Тя е песен с послание, посветена на голямата кауза на насилието над жени, направиха в знак на съпричастност към болката, която изпитват всички тези жени, които са попаднали в клопката на насилник, било то били са под физическо или психическо насилие в някакъв период от своя живот. Мисля, че споделяйки, чувайки тази песен и ако останат по-силни, по-уверени да споделят, няма да се стига до фатален край. Такъв край, какъвто вече напоследък много зачестява. Много зачестяха, оказва наистина. Се, да, че всяка трета жена е обект на домашно насилие. От началото на тази година се стига и до фатален край. Смъртни случаи. Да. И на децата се посяга и на, да, на жените. Да, което също всъщност се базира всичко, както казахме, от детството. Детството е там, където трябва да бъдеш разбиран. Трябва да се отнасят с теб с любов. Трябва да има отношение и зачитане на твоите емоции, на твоите чувства. Такъв човек в днешно време, който е активен агресор, който се отнася агресивно и с насилие към жена си, към детето си, той всъщност е онова дете, към което не са се отнасяли с любов, към което не са зачитали, чието чувства не са били зачитани. Тоест, за двете дете, което важи с пълна сила. Точно това, така. Това което всъщност е било малтретирано. Да. Е да. Сегашния мъж-насилник. Да, мъж-насилник. И жертвата съответно. И също, жертва всъщност, да. Това е съвсем нормално развитие всъщност на психиката на такъв човек, който е живял в такава домашна обстановка. Затова всичко се базира от семейството. Свети, а ти нямаш този опит. Не. Имаш ли близки хора, да, които са били в такава ситуация, в такава семейна, да, среда? И как, ако се е разрешил проблемът, как
как се стигна до разрешаване на излизане на ситуацията на домашното насилие? Така, имам личен поглед върху тази ситуация, защото много близка моя приятелка беше в клопката на насилник. За щастие, тя успя да се измъкне, всичко е вече зад гърба и аз бях до нея, тъй като и помогнах с много разговори, с много така морална мотивация и я дигах психически. Какво и казваше? Казах и, че трябва да се умее да бъде себе си и да намери личното си щастие. А това става само единствено с духовно развитие и с себепознаване. Когато осъзнаеш, че постигането на лично щастие не е егоизъм, а е всъщност твоята мисия в живота, тогава всичко друго отпада. Не трябва да направиш компромис със себе си, не трябва да бъдеш преднамерен какво ще кажат хората. Да. Ако ти се разделиш, ако не дай си Боже, има и деца, пак не трябва. Тя имаше ли деца? Не, за щастие тя нямаше и беше по-лесно при нея да излезе от тази ситуация. Защото, както знаем, в такъв момент и децата са потърпевши. Да. И всъщност всичко е в един омагьосан кръг, който ни отвежда до фатален край винаги. Ако не е до смърт, той има психически последици върху жената, върху децата и така нататък. Те пък в своето семейство ги пренасят тези неправилни модели. Такива хора стават в живота си несигурни, немобилизирани, не могат да дават любов. Това да можеш да даваш любов е част от това и да я получаваш. Защото да обичаш себе си, това е моето мото, е равно да обичаш и другите. Именно, да. Но в нашето общество все още битува тази максима, че когато ти обичаш твърде много себе си, всъщност си егоист. Не е така. И егоизма ти пречи да обичаш близките си и семейството си. Това е една от на трактовките на насилника. Да, той винаги излиза с това, ти си егоист. Да, така е. Да, това е неговия отговор. Да. Така му е по-лесно. Но когато ти обичаш себе си, всъщност ти не би си позволил да нараниш някой, защото ти самия не би искал да бъдеш наранен. Тук е обмяна на тази любов, която всъщност трябва да се умеем да даваме и да си предаваме едни на други. Тя заразява, любовта заразява. Ти заразява с любов. Наистина и си прекрасна и затова си отново тук, за да благодаря ни заредиш ти малко и в тази тема, да влезеш в онези домове, които имат нужда от малко просветление, така да че да направят стъпки по разрешаване на този много неприятен проблем. Да. Ние с следващата ми гостенка, психотерапевта Михайла Георгиева, ще дадем и някои конкретни насоки как може да се излезе от ситуацията. Да. От този затворен кръг. Основното е да не правим компромиси със себе си. Това е най-важното. Когато не можем всъщност в един момент да се умеем да съжителстваме с такъв човек, просто най-добре е да си тръгнем от тази връзка, за да запазим душата си. Много ти благодаря, Цвети. Страхотно послание. И аз благодаря. Успех на песента, тя го има още благодаря повече. Успех и много позитивизъм на всички зрители. Уважаеми зрители, останете с нас и след рекламите, когато психотерапевта Михайла Георгиева ще разкрие много интересни аспекти от психологията на жертвата и насилника в една двойка, в която има домашно насилие. И разбира се, как може да излезе от този порочен кръг.